Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и добре дошли в 15-тият епизод на Dying Light The Following, уважаеми зрители. Много от вас изявиха желание. Това ми се стори като скокче, а това е било скокчето. Много от вас изявиха желание да видим какво представлява Бехемота. Именно поради тази причина възнамерявам да отида до тук, тъй като така или иначе ни е близко. И да видим с каква батката ще се бъркаме тук. Уважаеми зрители, само да видя как трябва да влезнем тук. Като за начало. Но чувствам, че ще е нещо голямо. Тук ще е точно отдолу. Сега ще го измислиме. След което, разбира се, се запътваме... О, само не чупи крак, печага. След което се запътваме към Лайтхауса. Да видим дали... Дали ще ни даде да влезнем там и какво ще ни даде да направим реално, защото миналия път, като стигнахме до там, нищо не стана. Добре, бе, откъде влизам за това нещо? То аз не мога да влезна, бе, мишики. Как да влезна, като няма вход? Как да го видим то? А, е, това си е просто голямата батка, бе. Това е Бехемота, бе. Просто Бехемотч. Чакайте да му нацепиме. Чакайте първо това да го взрива, искам. Абе га. Взриви. Йооооне! О, това му взе. По-спокойно, брат, по-спокойно. Ууу, чакайте, чакайте. Чакай много. Чакай бе, бейби! Ой, то са се взрива. Не по този начин си му правим демидж на Бехемотч. То убива тия, нали? Убива ги, да. Само ще ми свършиха тия неща, така и сега не мога, нямам с какво повече да го стрелям. Освен с флеер. Да свети в сино. Такова да го направим лескарче. Да свети яко, брат. Еми... Машинки, това е Бехемота! Осветен в синьо. Трябва да имаме... Уоу. Това потопва далече ли ме фана, бе? Трябва да имаме... неща за стреляне, за да може да го убиеме. Видяхте го батката. О, не това, бе. Тръм се. Аз тръм. Чао, движене, мерси. Нали така? Не мога да се тръгна ли? Тръм си винаги. Чайте сега как да резетнеме само. Хоп. Айде си ходим от тук, машинки, и да ходим към Лайтхаус. Сега вече всички са наясно какво е. Момент, човек го изпуснаме пътя. Сега вече всички знаем какво е Бехемота, ако има такива, които се съмнявали. Аз мисля, че ще е някаква друга батка между другото. Ама се оказа тази батка. Еми това е. Мисля, че няма смисъл. Оооооооо, поднасянето 2016 ли? Тук мога да спасим някой... А, не мога да спасим някой. Мога да взема още точка. Не, но предостатъчно. В смисъл, дигнали сме вече последния. Лего, чагай. Ето тук. Тук се минаваше, нали? Трябва да пресечеме това по правилния път. Уважаеми зрители, за да мога да се озовеме на правилното място, елегантно тук завивам, елегантно дрифтерион е тук на спускане, леко може би чукваме някакво дърво или по-скоро не, пускаме турбото и тук е надясно. Така, момент. Айде бебите, да виждаме. Направо ги пръскам. Отиваме към Лайтхауса, уважаеми зрители, за да видим там какво става. Леко. Само леко. Да. Чувам те, беби. Какво става? Да, бе, чувам те. Чакай. Толго се борихме, големия ли? Големия също се малък. Чакай, много слаб, бе, Лайтхауса е надясно. Айде към Лайтхауса.
Дано този път да ни даде да влезнем в него и там да ни даде да направим какво трябва да направим, защото миналия път, като се приближихме и това оранжевичкото, което ни показва къде трябва да пидем, че чезна. Но някой от вас написа в коментарите, че трябва да се кача отгоре. Както виждате, то ми свети и че... О, леко, леко, леко. То ми свети и нагоре. Така че може би трябва да отидем на... Е, тук с къв дрифт го взех. Сад само ми кажете... Вижте, сега не свети отгоре обаче. А, свети, свети, свети. И сега изгасна. Добре, отивам горе, печаги. Давайте от тук да се качваме. Може би трябваше да използваме и граплинга. Също щеш да е схема. Но и това също не е лоша идея. Тук наляво, печага. Давай нагоре, маняк. Тук трябва да се завъртим малко. Get the lighthouse. И най-вероятно са... Сега ще отидем отгоре. Още малко, още малко. Още малко, още малко. И сега от тук какво става обаче? Не! Дръж се, дръж се, дръж се. Чакайте сега, тук се завъртаме. Чакай ми зрители, откъде трябва да се покатенеме? Може би трябва от нещо отстрани да... Не. Вижте, че не можем от тук да се фанем. Добре, добре. Я погледни надолу. Тая къща май е прекалено далеч. Какви сте работи във водата? Това може би там, докъдето мога да стигнем. Повече не мога да поплувам. Няма ли някаква... Добре, бе, то сам... Сам се качва. А, така, искам малко да слезнеш долу, пича. Искам да видя откъде е. От друга... Чакай се. Стой, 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 пусни се, бе, пусни се. Гледай го, не се пуска, бе. Аре, пусни се, бе, маняк. Айде га, айде га. И аз сега да видим. Айде. Що не се фанахме? Щупен крак имаше тук, уважаеми зрители. Обаче видяхте ли, че отгоре имаше нещо? Тоест, отгоре мога да скачиме. Най-вероятно, смисъл, както и казах, това трябва да направим, но сега вече като че ли имаме някакво... Потвърждение? Къде се намираме? А! Спалнаме тук в къщичката ли, брат? Аз се чудя какво се стана. Викам, отидохме в Китай, изведнъж. Събудих се в Китай. Нощта беше тежка. Легнах се в София и се събудихме в Китай. А от тук, аз пробвахме миналия път. Стигаме до някаква врата и тя не се отваряше. Да. Не мога да я прескочим, добре. Оге, оге, оге. А, така. Дай са. Не, о, не. Добре, този път не счупихме крак. За щастие. Обаче нещо не ми хареса. Не ми хареса, че не се фаща маняк. Е, това не е играта, брат. И сега и тук ли няма да има нищо? Има врата, обаче не мога да отворя вратата. А, мога бе. Трябва да мога. Врата, плиз! Добре бе, какво става, уважаеми зрители? Защо не мога да отворя вратата? Имаме ранка, нали? Чакайте, не тук. Имаме всичко. И не мога да отворим вратата. Идам тук по-нависоко. Какво направи, бе, брат? Какво беше това, бе? Какъв беше този скок? Явно горе е вратата, уважаеми зрители. Защо не мога да отворя? Защо не ми дава да отворя по-скоро? Защо не мога да отворя? Нещо става. Get to the lighthouse. Там съм, бе, печага. Там съм. Там съм, бе, нещо не ме искате. О, не, о, не, о, не! Това отстрелване от стената е много фел. Добре, бе. Не знам на какво се дължи това нещо, уважаеми зрители. Това не качване, невъзможността ни да се качим. Но определено най-вероятно идеята е да... Гледайте, бе, какво правиш, бе, брат, какво правиш? Явно идеята
да се качиме по тия стъкла. А странното е, че не може да се качиме по тях. Смисъл... Мисля, наистина не може. Но... Добре, бе, какво правим? Какво правим? Ще пробвам този път. Не знам какво да направя. Ще влезнем ли вътре, няма да влезнем? Дай си една тук бутилка уиски. Бутилка уиски. А това е сейф зон тук вътре в къщичката. Доста елегантно се го измисля, може би. А тук също нямам врата за отваряне. Мен ми е странно как се предполага. Как се предполага, че трябва да... Я да пробвам. А! Тук има някакъв друг прозорец ли? О! И сега мога да отворя тази врата. О! О! Стигнахме до края, уважаеми зрители. А то ние не трябва отвънка да излезнем, а трябва отвътре. Всичко е ясно. Защо не видяхме между другото преди това? Чуваме по-високо такова, което също е отворено. Speaking? А ти си го ланците? Човек с ланците? Това съм аз, за мен говорят. No need, pal. Just keep your eye on the balcony. Какво става? Ще го изфърнем от лайтхауса, ли? Ога. Айде бе, не ми свърли. Fucking done with you. Виж ти ракети, бе, пусти да. Ех, мой! Уважаеми зрители, какво става тук, бе? Че сега сигурно ще трябва да натискам някакви копчета пак. Винаги играта като свърши, трябва да натискам някакви копчета при... Предният Dying Light беше същото и умрях 1 600 000 пъти. Какво? Така. Take the vials. Чакай, брат. Къде е то? Къде си ти? О, умираме, уважаеми зрители. Много демидж правят тия, когато стрелят, в смисъл, т.е. когато ни оцелват. Освен ние да почнем да стреляме. Е така, да пръсваме главици. Главиционе. Къде си, бе? Леко, само леко печая. То в къщичката ли е? Супер бързо умирам, бе, брат! Важното, уважаваме зрители, че разбрахме какво трябва да направим. Така че го правим, разбирате? Чакай, бе! Защо не мога да се движа? Защо изведнъж станах толкова бавен? Някакъв нисък съм бавен, нещо се бъгна. Колко пъти... Леле, ви осъзнавате ли, че нещата са много скандални, уважаеми зрители? Но съм много хайпнат, защото съм близко до края на играта, искам да видя какво ще стане. Така. Тие двамата чао ли са или не са чао? Да изям ли микрофона или да не го изям? Това е по-големия въпрос.
Значи въпреки, че съм на 200 кръв, тия толкова бързо ми свалят. Кво става са? Но точно няколко изстрела им трябва. 4-5 изстрела и всичко е чао. Много се криете. От някъде друго дали чакате да се хилнат? Чакайте да се хилнат, че не искам да умирам 765. Добре, че имам 360 метки. Аз с 360 метките умирам 360 пъти, така че представям си без 360 метките. Ще умрем 3600 милиона пъти. Се остана още един, нали? Къде си се скрил там, бро? Defeat the bandits, какво стана са? Сега вече трябва да тейкнем тия неща. Вайлс не знам какво е дори. Но сега ще го вземем, защото е тук. Някъде. Какво трябва да вземем, брат? Какви са тия работи? И защо идвам два пъти тук вече? Аз не знам какво е това, уважаеми зрители. О! О, взехме такива! За мятане, т.е. мога да убиеме някакъв изрод. Добре. О! Това какво е? Това са нещата, нали? Сега разбрах. Сега какво правим? Фоно. 3-4. Къде е? Къде трябва да дойде? Go to the damn entrance before the bandits! Имам някакво време! Ех, майко! С 200! 2 км имаме за 5 минути. Мале, мале. Уважаеми зрители, какво се забъркахме? А добре, защо бъгито... А, защо бъгито изведнъж се развали толкова много? Тука? На къде сме? Между другото, мога ли да се хилвам? Мога. Браво. Браво, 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 браво. Елегантен завой тука. Добре, добре, това можеше много по-зле да се ударим в него. Само не ми скача печали, защото спускам турбото. Тук мога ли някаква шортка, че евентуалисимо... Оооо, скокерионе! Дай турбото, беби, защото бързаме! Забравих си пусната фурната вкъщи. И трябва да отида да изключа котлона. О, сега скачваме тук и то се взривява. Ой, батка на всичко отгоре, бе. Какво става тук, бе, уважаеми зрители? Тук шортка, че... Идеалисимо. Е! Точно в това ли ще шибнем, когато сме развили супер, супер върхови скорости? Скок, скок. О, още един километър ли е? Пичага, там съм, бе! Имам още 4 минути. Не мога да помогна на никой. Пичага, имам 4 минути да стигна до магазина за гащи. Разбираш ли ме? О, то се взривява. Почти сме там, уважаеми зрители, 700 метра. Е, мак! Леко, леко. Тук откъде минаваме? Е, от тук мога ли да минем? Мога се, че може. С елегантно поднасене отново на път. С 200 фърчиме напред към дестинацията, която е на 400 метра гащи. Само не искам да потъвам и да подскачам, защото се чувствам много дебалансиран и се притеснявам, че ще излета някъде. Добре, това не беше нужно. То дрифт беше излишен, уважаеми зрители. То дрифт все едно не се е случило. Виж тия скоци тук, какво става? Мой! Там горе ли отиваме, печага? Идвам веднага. Някой ме убива ли? Не. Не мога ли това да...
Как се качваме тук на машинки? А! Оу, чакайте, чакайте, чакайте. Чакайте, че чупихме крак. То трябва да вземам патроните задължително, защото нямам никакви. Сега, видях нещата. Обаче чакайте, защото имаме 2 минути. Ние трябва да се качваме по тези неща отстрани. Аз си мисля... Уоу! Аз си мисля, че трябва да се кача по това червеното, защото не ги бях видял и тия елегантни работи. Давай, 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 машинка. Давай, че нещата са 2 минути. А дали трябва точно догоре да стигна? Дали като стигна догоре няма да ми предложи да отидем някъде другаде? Тук на това ли скачваме? Що не се фанаме? О, добре, че се фана. Леле, леле, направо изтръпнах, уважаеми зрители. По какво се движи тук, бе? Вижте само гледката ви показвам, защото им само 2 минути и няма повече време за гледки. Уважаеми зрители, къде сме, бе? Е, мое! Още 2 минути. Дано да е горе, чекпоинт. Аре, скачай ме. Find the mother! Времето свърши. Oh, yes, baby! Това предполагам, че значи и сейф. Тук ли е майката? Get inside the damn. Уважаеми зрители. Много интересно става. Мисля да се забъркаме много тежко. Не мисля да спирам епизода изобщо. Мисля да всичко да е до края, уважаеми зрители. Защо нямам оръжие? Защо нямам оръжие, брадър? Как инвентори фул, брат, като нямам нищо? А или просто не ми дава фул. Искам много... Подай всички патрони. Тук е много скандално, уважаеми зрители, забелязвате ли смисъл? Атмосферата каква е? Гледайте какво става тук. Къде съм аз, бе? Флерче, моля да взема. Е, виждаме си чепика, много готин чепик. И тук има тази дрогата, където не се нараняваме. И ми премигва. Само не искам да ми премигва, печай. Мога да завъртим екрана. Това е някаква помпа. Чакайте. Аз нямам патрони за тази помпа. Това го направихме на 1500. Имаме... имаме гранати ли, бе, мен? Я чакайте сега. Това прави 1800 демидж, това прави 200, това прави... Я... А не, тия гранати... Така... Тия гранати, моля ли сваме тук? Е, майко! Сложили сме си тия троинг X. Така... Добре, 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 добре. За момента ми се струват добре нещата. Ся, какво да фърлиме? Е това. Дропо. Така. Полуавтоматична помпа ли бе, брат? Я да я видим, тя прави 683 демидж. Ооо, майко! Сега, ако имаме и патрони за тази помпа, пожарогасител, че ще вземе ли, уважаеми зрители? Не сме на тук със сигурност. Тук е наджапвам в някакви штуротили, добре, 50 метра. А това означава ли, че всички тия хора са искали да отидат до майката и си измряли или какво? Защо стигаме до нея в такъв отврат? Сигарет кейс. О, тук има някаква врата. О, не. О! Аз имам 3000 метките, но... Нека колкото повече, толкова повече. Все пак. И меч по го е казал. Мале, какво е това място? А тя ми разказва и сега го виждаме. Pointless ли? Защо? Find the mother.
Чувалче. Искате ли чувалче да вземе? Абе, само на мен ли ми се струва или... Или тук графиката на играта като че ли стана някаква по-добра? О, ето е майката, аз не мога да тичам. А тя е някаква готина мацка, така ли? Какво става, мадам? Или трябва да изчакаме да си кажа приказката? Или да вдигна телефона и да се обада на Иван Костов? Пример. Що не се обада на Иван Костов? Само на Иван Костов няма се обада, печай. Майче, какво става? Какво е това грохтене, бе? Майче, какво става, бе? А тя е... Тя е пила директно от течността ли, бе? И ако трябва да съм честен, не съм ви предполагал, че майката ще е толкова грозна. Не говори много добре за тебе това, мацка. Честно ти казвам. Да. След като разкъсах децата си, исках да стана майката, която те наистина заслужават да имат. Тя е супер изрод, бе. Само няма да акцепна да мърся в The Light. Езика се подава така от тук. Не, не искам да гледам лицето ти, защото си изрод. Разбираш ли? Точно това ще кажа, тя реално не говори, а тя чрез ума ни комуникираме. Що ние чувахме, когато беше супер далеч. Да, е прекалила, уважаеми зрители, с лекарствата. Само не се променям. Само няма да жертвам животи. Какво? Sacrifice is the only way out. Damn it. Alright, I'm listening. Bitch, please, само няма това да избера. I want no part of your bullshit. Let me take the vials and go. Това е мацка. Също дори не знам защо използвам думата мацка при това изрод. Изчезва и вада сатъра. Чакайте. Не, само няма... А ние са пиеме от това. О. Уважаеми зрители, много е грозна. Та майка е много грозна. Какво става са? Какво става? Kill the mother ли бе? С удоволствие, брат. Къде е? Това ми е чупено между... Къде е майката? Килата майка, къде си бе?
Само чувам как грухти. Това обаче е много интересно, как благодарение на това, като го пие и мога да си телепатично да си говорим на жабешки. Ама чакам те бе, беби! Без това си такъв изрод, че по-добре, без глава... Без глава ще си още по... Добре. Голямото падане 2016 ли? Я чакайте да приготвим някакви бомбини. О, 12 гранатки имам за тебе, мацка. Тя има ли изобщо някаква кръв? Това сега ще се взриви. Не знам тя дали ще се взриви, ама аз ще се взрива. Това не ми прави, за щастие не ми прави много демидж. А? Ма само не ми ръмжива, печага. Само не искам да ръмжиш, защото ще те пръсна, разбираш ли? Я да извадиме. Има 68 патрона ли, бе? О, ма сега ще е направена с дермица, бе. Ела тук, сега ще видиш кое не мога да оцелее, бе. Ела да видиш оловото как добре ще ти се отрази издруг, мръсен. Колко са, бе? Остава тук, бе! Килата майка! Я вземете тук гранатица. Много добре ги правя, бе. Само добре не е, печаги, само добре не е! Защо е такава касапница тук, помощ? Нападението на майките 2016. Чакайте, бързо. Хилерионе, бързо! Бързо да превържеме раните, защото изродите идват! Ех, майко! Малете, всичките патрони свършиха, уважаеми зрители. А екшенът е първа започва. Вземи си бомби! Бомбини! Бомбини за майките! Добре, бе, няма ли поне някакъв метър да знам до кога ще е цялата тая касапница? Да знам до кога трябва да издържа тук и да кълцам. Какво става тук, е? Нещо ми става лошо. А тя нали ми даде да пия от това? Аз превръщам се в изрод ли, бе? Ой, елате тук, сега сърце ще ви бия, бе. А? Елате тук, бе. Елате, сега ще ви покажа майка ви къде е. Елате тук, бе. Аз се превръщам в този тизър, уважаеми зрители. Сега ще видиш какво ще направя майките. Майките на майката на майка. О, вече имаме кръв. Елате тук, бе, майче. Елате тук, не дей да грохтиш, бе. Не дей да грохтиш, ми идвай тук да се почваме. Какво ми прави това? Не, хилче. Не мога да се хилвам ли, бе? Това е крайно скандално да не... обаче сам се хилвам. Добре. Вземи си тук тази тупаничка. Леви, десни, ще вървим напред. По-скоро, обаче. Чай, че ми става лошо. А, така. Стигнем 200 кръв и тогава те почвам, бейби. Ела тук, бе. Това добре ли ти дойдол, лево, десно? А защо се облече в някаква специална носия тука? Подготвяш си за смъртта си ли, бейби? Ела при батко. No fear, бебче. No thanks е тук. Раздаваме плесници на майки. 2016. И постоянно ми пише. You have unspent skill points, печага. Бия си с капаната майка, брат. Какви skill points ще дигам сега точно? Само не ми викай така, защото ми заболява ухото. Ушото ми заболява, беби. Дърпаме се да се хилнеме малко. Не много симпатична, бе. Мацка, по-добре се виж в огледалото пред следващия път, преди излезеш на дискотека. Защото ще затворят некъде. Хилч, плиз. Още малко, беби. Ела тук, бе, изрод мръсен. Мале, добре, че се хилнахме.
Само няма ми скачаш отгоре. Е, какво беше това? Ще умряхме точно като беше останало супер малко кръв. О, м, г, нищо, правя го пак. Само не ми се зарежда там от електричество. Не, мацка. Аз идвам за теб, разбираш? Нещата се случват по обратната система. Нещата се случват по другият начин. Защото раздаваме лесниците. Окей. Тупаници от No Thanks. Явно накрая става много злобно и почва да се фърля. Само ли ми се появява пред мене? И не ми крещи в ухото. Чак. Хилч. На 4 кръв ли бе? Не. Добре бе, защо първи път бях толкова успешен? Може би, защото всеки път, като се появяваш пред мен и надавах. Сега ще ти дам пак. Леви-десни, бей. Ова. Е така. Леви-десни. Дай тук до стената да ти обясна как стоят нещата. Ова. Не да се дърпиш. Не се дърпи, бебиш. Всичко е толкова шарено, уважаеми зрители, че аз изобщо не знам какво става. Важното е, че пребиваме някакви майки. Никога не си мисля, че ще бия някакви майки в някаква игра. Само не замахвай, бейби. Оса ще почне да кръщи обаче. Хилч. А, така, появяваш се. И аз ти пръсвам главата. Не. Архиониме, умираме. Умираме, майка. Хилч. Не. На 10 кръв. Хилч, плиз. О, не, уважаеми зрители, пак убирам. Що толкова сцепен да тая майка? Килата, майка. Много съм хайпен, искам да разцепим от тупеници. Е, сега те правя, бейби. I'm coming for you, обаче аз съм този, който раздава тупеницата ми се струва. 100% има някаква схема обаче. Да се хилнеме по елегантната система, а не да бягаме и да се крия. Много демидж с това викане, много демидж. Направо, толкова много демидж и умираме. Нищо, уважаеми зрители. Не бързаме за никъде, готови сме да приключим играта. Да приключим с мамчето. Ела тука, бе, мамче. Ела тука, бе. Опитвам се да направя някакви движения, така че тя да не мога да ни удари много. Опитвам се да намеряме някаква стратегия. Ама не съм сигурен колко ще сработи. Защото бая демидж си поемаме, такова. Нека да не поемаме. Не е като и тя да не поема. Обаче предпочитам да се хилна. Искам да се появиш сега точно пред мен. Браво, бе! Добре, това защо? Не мога да... А, така. Как да блокнеме... Освен тупаниците, имаме ли нещо друго, което мога да направя? Нямаме някакъв блок. Защото ако мога да и блокна красъците, да не ми вика толкова. Направо ще я разцепим. Всеки случай, тя ги дава здрави. Даже много здрави бих казал. Лили. Сега трябва да изчезнем от тук. Не, само не ми вика. Добре, бе, първият път бяхме толкова близко. Толкова близко. И сега ще умреме 365. Няма значение вече. Това няма значение, уважаеми зрители. Къде си, бе, мамче? Ела тук, бе, бейби. Ела тук, посрещни плесницата. А, така, кажи добър ден на дясната ми ръка. Не ми се дърпа назад.
А как ме бута така, аз дори не разбирам. Всичко е толкова замазано и зацапано. О, е с това викане много подцапано. И ние реално като бягаме, значи въртката е да не бягаме, но как да не бягаме, като оставам много малко кръв. Добре, сега няма да бягам. Оуин! Оуин, уважаеми зрители. Ще гледам винаги да съм към нея. Той път ме бутна без да ми прави демидж. Да, на живото доста добре. Доста добре, доста добре. Ела тука. Значи тя много здраво удря. Няма шега, нямаме етап, уважаеми зрители. Майчето удря здраво. Виж сега какво. Доставаме на два удара. След като ми извика. Ако имахме някакъв блок. То мой да имаме, ама аз не знам пробвам тук различни копчета. Извинявайте. Освен плесниците май нищо друго. Ми се появяват някакви сатанински знаци, че. Само не ме бутай мацка. Само не ме бутай, защото идвам тук с плесниците. От тук много и дадало. От тук много изсипах. От тук направо я се сипах, бе. Ела, бе, мамче. Колко толкова демидж ми направиш сега? Колко демидж ми? По-добре си тръна. Хилч, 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 хилч. Хилч. Не. Много е кофти това, че като тръгнем да бягаме и тя почва да вика. И това направо ни стопява. А ако се бия клекнал? А? Ако се бия клекнал, какво ще стане? Пак му удам. И даже май аз по-малко ден, че правя. Да, виждате ли, до първото ни събърваме. Само не замахвай. А може ли вратката е да вкарвам по няколко тупаници? И да изчезвам. Дай, тя сега почва да вика. Като изчезна, тя почва да вика. Ще им намери място. До един час клипа не е проблем. Кефи обаче, както умираме, ми показва някакви сатанински знаци. Тоест, не като умираме, но като падаме, виждате ли? Като падаме, ми показва някакви знаци. Тя вратката е, не е да бягам. Тя вратката е да седиме просто срещу нея. Да, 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 да. Чакайте се. Да, виждате ли, сега се хилваме. Тя така не бяга. Тук съм, бейби. Много демидж, много демидж ни надали. Много демидж, уважаеми зрители. Хилч, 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 хилч. Хилче, моля ти се. Хилни ме, хилни ме. Хилни ме, хилни ме. Доджа е истински ли? О, аз забравих за тоя додж. О, уважаеми зрители, ние щяхме да убиеме преди две години. Аз ако се бях сетил за тоя додж. ОМГ, ако се бях сетил за тоя додж по-рано. Ела, ела, не дей да викаш. Не дей да викаш. Не дей да викаш, защото по-удявам, разбираш. Не дей да викаш, защото по-удявам и ще пръсна от плесници. Чакайте се. Хилче. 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 Не, само няма да викаш мацки. Добре, че почна да вика като... Супер малко... Е, няма да умра този път, разбираш ли? Разбираш ли, че този път няма да умра? Разбираш ли, че този път ти умираш? Разбираш ли, че този път ти умираш, бейби? А?
Окей, окей! Окей, майка! 45 минути, уважаеми зрители. Какво стана тук? Скарах си я къла! Айде, айде, че много говориш. Че много говориш сега. Къде ти е Главинио? Чакай, че се стреснах много. Някой идва ли? Как сетил за доджа, този клип ще жде наполовина по... Е, това е от това, което ни даде да пиеме. Уважаеми зрители, аз направо настръхвам. Решим да го унищожавам. Мина. Мина. I'm coming back with the medicine. We'll be able to help everyone. Tell Camden that. And he has all the time. He has all the time in the world now. No. No, tell him. Tell him we have a new lead. We have a better one. Уважаеми зрители, какво става тук? Което съм нормално. Чек някакви цигари имаш. Оя. Оя. Аз се превръщам в майката ли? Килата майка. Уважаеми зрители, това беше всичко с Dying Light The Following. О, най-вероятно ще има още игри. Да видим какво стана с килата майка. Аз се превърнах май в майката, уважаеми зрители, след като пинахме, кръкнахме малко от това. Надявам се, че ви харесва поредичката. Много се радвам, че 2016 година отново се забъркахме с Dying Light, така както направихме и 2015. За мен беше огромно удоволствие, естествено, както винаги, да изиграя тази игричка за вас, с вас и да се позабавляваме всички заедно. Надявам се, че ви е било приятно. Ако е така, може да вземете плейлистчето, да го метнете на разни ваши познати, които поради една или друга причина смятате, че ще им бъде забавно и интересно. Ако искате, може да си вземете един чифт гащи и да ги смените. Сега, ако не искате, може да го направите по друго време. За мен беше огромно удоволствие, уважаеми зрители, да изигра за вас Dying Light The Following. Надявам се, че чувствата са взаимни. Ако е така, харесайте видеото, споделете плейлиста и не забравяйте да се забавлявате. Това беше всичко от мен и Dying Light The Following. Чао, чао!